Лілі, твоя топорочка пристігна. Страхотно, страхотно. Ура! Мойте волшебні картині. Да видим, какво мога да нарисувам? О, сетих се. Ох, толкова сладък. Възхитителен е. Хващай. Хей, хей. Хей. О. Коста, коста. Кладен ли си, малкия? Вземи един морков и ще видиш колко е вкусен. Ям, ям, вкусно! Искаш ли да нарисувам още едно зайче? Ла-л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 а. Колко са красиви! Ще нарисувам още зайчета! Няколко мустаци още и готово! Ням-ням! Вкусно! Ням-ням! Не, не! Не го изхвърляй! В противен случай ще се щупи! Добро, момче! Не яш това! Ням-ням, вкусно! Не! Ням-ням-ням! В пардетата! Не! Ням-ням-ням, вкусно! О, не! Какво мога да направя? А? Чакай! Не дей! Ой! Всички тези зайци! О, не! Дай ми маркера! Дай ми го! Какво правите всички? Помощ! О, виж, Мисифо! Тези странни зайци ядат дървото! Вкусно, вкусно! Хей, зайчета! Дърветата не се ядат! Ех! Дочи, спаси ме! Успокой се, Мисифо! Ще те спася! Трябва да спася Мисифо! Но първо... трябва да разбера откъде идват всички тези зайчета! Разбрах! Но какво правят в Лили? Да видим, да видим! Помощ! О, не! Хванали са Лили! Трябва да кажа на господин Монин! Нашият цар! Нашият цар! Нашият цар! Дълги уши! Дълги уши! Твърде късно е! Вече са го хванали! Трябва да намеря някакво изобретение в къщата на господин Монин, което да ни помогне! Помощ! Помогнете! Помогнете ми! Помощ! Добре, добре! Ще млъкна! Нашият цар! Нашият цар! Какво става тук? А? Какво правите? Мисля си, че сте техният крал. Е, Мисифо, какво правиш там? Раницата ще свърши работа. Трябва да побързам. Добре, те вярват, че мистер Монин е техният крал.
но по този начин ще се забавляват с него и аз ще мога да спася Миси Фу и Лили и да реша всички тези проблеми. Не съм гладен! Не съм гладен! Яще! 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 Не, не! Не, не, не! Не, не, не! Ще спася Миси Фу с куката за дистанционно управление. Хайде! О, тати! Благодаря, тати! Хайде, Миси Фу! Сега трябва да спасим Лили. Добре! Миси Фу, ти ще ги разсейваш, аз ще освободя Лили. Не, не! Не искам отново да ме хванат, така че този път ти ги разсейваш. Аз ще освобождавам Лили. Добре, Миси Фу, скри се и аз ще вляза вътре. Разбира се! Зайчета, къде сте? Тати, помощ! Да видим дали ще ме хванете. Миси Фу, сега! Много са бързи. О, не! Ще ме хванат! Някой да ме спаси! О, не! Трябва да се кача по-високо! Помощ! Някой да ми помогне! Лили! Идвам да те спася! Господи, каква бъркотия! Това бяха зайчетата! Готово е! Все още има един! Трябва да го хванем! Тази кутия ще свърши работа! Тихо! Готово! Готово е, Лили! Добре, Миси Фу, сега да отидем да спасим тати! Хайде, тати! О, не! Те правят кула за изкачване! Ето я, Лили! Тати! Сега сме тук! Благодаря, приятели! Качи се на метлата! Лили, откъде се взеха всички тези зайчета? Току-що нарисувах 4 сладки зайчета с вълшебна боя и след това едно от тях взе маркера и нарисува всички останали. Как ще успеем да разрешим всичко това? Просто трябва да изтрием всички зайчета с тази вълшебна гумичка. Опа! Къде са рисунките? На онази стена, там! Добре, приятели, време е да ги изтрием. О, опа! Ю, ю! О, колко са красиви! Господи, колко са много! Знам, но са много сладки. И сега къде са отишли? Е, както и да е. Най-накрая съм свободен. Какви странни зайци! Ура! Това е! Но, какво ще кажем за кутията, която беше тук с заека, който заловихме? Виж, той е морков! Ха-ха-ха! Зайко, дай ми маркера! Благодаря ти! Ние не стрихме този! Ех! Ще го задържа като домашен любимец! Много е чаровен, толкова е сладък! Не забравяйте да се абонирате! Тати! Чудесно! Писмо! Добре дошли сте на състезанието с велосипеди. О, покана за състезание с велосипеди! Яко! Тати, тати! Виж, няма да повярваш! Уау! Юху! Толкова забавно! Супер готино! Уау! Момичета! Вижте какво имам! Еха! Юху! Тачи!
нося? Вижте какво нося! Какво има, Мисифо? Хай, боли! Ех, съжалявам, Лили, стана случайно! Всичко е наред, тати, добре съм! Виж, ще има състезание с велосипеди! Не мога да повярвам! И всички сме поканени! Ура! Отивам да си взема колелото! Мисифо, искаш ли да тренираме заедно? Да, да, тати, да идем! Ти върви първи, аз ще те настигна по-късно! Еха! Уф, толкова страшно! Аз не знам как ще карам колело, но трябва да опитам заради Лили и Мисифо! Ех, колко е мръсно! Първо ще почистя! Какво правиш? Чистя си колелото, защото ще го използвам! Но това е моята малка къща! Съжалявам, паяк, но имам нужда от колелото си! Но ти не си го докосвала от години! Знам! И за това много се плаша! Добре, добре! Не се притеснявай! Ще търся друго място в склада, докато не ми върнеш къщичката! О, колко чисто! И каската ми! Юпи! Хайде да тръгвам! Няма да се откажа! Пак! Хай! Падам! Падам! Не ме боли! По-лошо е, отколкото си мислех! Уау! Уау! Помощ! Ай! Как се ударих! Дърво! Махни се оттам! Това не изглежда добре! Каква бъркотия! Добре, сега ще го взема! Не към езерото! Не към езерото! Това колело не се подчинява! Не, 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 не! Спри! Какви късметли сте, че не карате колело, рибки? Най-доброто нещо е да използвам магия! Бим! Бам! Бум! Беше лоша идея! Помощ! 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 Много е високо! Стоп! Стоп! Малко дърво, махни се оттам! Това не ми харесва! Някой да помогне! Моля! Лили, чули това? Да, Мисифо, мисля, че някой вика за помощ. На помощ! На помощ! Трябва да й помогнем! Помощ! О, нашите велосипеди не могат да летят. Трябва да помолим господин Мони за помощ. Хайде! Моля ви, не си тръгвайте! Искам да сляза от тук! Господин Монин! Господин Монин! Какво ви става, приятели? Тати не може да слезе от колелото си! Има нужда от помощ! Разбирам! Трябва да накарате да дойде тук и къщата ми ще я хване! Добре, да отидам да вземем Тати, Мисифо! Виж, тя е там! Няма да можеш да избягаш от магическия ни велосипед! Ние ще те хванем! Помощ, приятели! Спокойно, тати! Ние ще те спасим! Да, да! Ето ги! Сега е наш ред да помогнем на тати! Пим! Плам! Вау! Велосипед навън! Красива земя! Липсваше ми! А!
Благодаря ви много, господин Монин. Бим, бам, бум! Колелото отново ще бъде нормално. Какво стана, тати? Използвах магия, защото не знам как да карам колело. Наистина, съжалявам. Това, от което се нуждаеш, са помощни колела. Благодаря ви много, мистър Монин. Всичко е наред, тати. Ние ще те научим. Хайде, тати, можеш. Хайде още малко. Върти педалите, тати. Справиш се много добре. Сега ще те пусна. Не ме пускай. Не ме пускай. Толкова е страшно. Много добре, тати. Когато имаш помощни колела, не можеш да паднеш. Хе-хе-хе. Много добре, тати! Започвай! Хайде! Хубаво, хубаво! Браво, браво! Нека състезанието започне! Хайде! Браво, тати! Справиш се страхотно! Много добре, малка сестрички! Ти си шампион! Тати! Ха! Не забравяйте да споделите! Тати! Много е горещо. Тати! Какво има, Мисифо? Горещо ми е. Моля те, дай ми сладолед. Съжалявам, но наистина закъснявам. До скоро! О, какво ще правя сега? Имам идея! Огледалце, огледалце на стената. Нали ли, моля те, обади се. Здравей, Лили! Мисифо, сладко готе! О! Лили, умирам от чека. Помогни ми. Ах, не се притеснявай. Ями, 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 ями. Сигурен съм, че отиде да ми вземе сладолед. Сега ще се разходиш, Мисифо. Лили, моля те, изключи го. О! Искам само сладолед. Няма проблем, ще отида да ти купя един. Здравей, малко прасенце, идвам да си взема парите. Наистина съжалявам, сладко прасенце, но трябва да те разбия. Не, моля те, не ме разбивай, нямам пари. Но какво да направя? Лили, използвай магията си! Ах, великолепна идея! Ще направя вълшебен сладолед! Едно, две, три! И да се появи сладолед! А, виж този красив балон, Мисифо! Да тръгваме! О! Какво се случва? Ето я фуниката сладолед! О, не! Мисифо, какво ти се случи? Лили, ти използва магията си върху мен! Помогни ми! Дай ми лапичката си, Мисифо! Здравей, красива пеперутки! Здравей, малка птички! Как ще слезем? Тати! О-о! Какво направиха този път? Добрата малка вещица, Тати, идва на помощ. Чакайте ме, приятели! Не
се притеснявайте, приятели. Аз ще ви спася. Тачи! Всичко, което исках, беше просто сладолед. Нямам представа как се случи това. Божичко, не мога да ви оставя сами, без да си навлечете неприятности. Блести, блести, пръчице! Миси Фукотето да се оправи и двамата да станат отново чистички. Сложете лайк и се абонирайте!